Здравейте! Сега ще ви покажа как да си направите картинка вместо бутон. Отново ще използваме нашата страничка, която направихме. И нека започнем. Пишем input, type равно на image, name, edit, понеже ще използвам бутон промени, срък, име, така де, пътя до изображението, промени точка png, така, ширината, височината и пишем долу, така. Ето какъв е резултата. Сега от миналия урок ще ви покажа как да си направите следващия бутон. Mouse over. Това го правим две. Вече съм си направил двете изображения. Ето. Просто като натиснете, пращате заявката и всичко е окей. Благодаря, че ни гледахте. Останете и с нашите други уроци. Довиждане.